Та камера откъде е? Никой да ви кажа. Дупен стой не влезна сняг. Боза или Арян? Добър ден, момчета, просто съм брат Мирекърс. Какво предпочитате, боза или айран? Айран, боза. Боза или айран? Голямата дилема. Какво предпочитате да пиете? Предпочитам айран, защото ми напомня за това студено ужасно време, което имаме ето тук сега. Просто съм брат Мирекърс, само да те попитам, боза или айран предпочиташ? Боза. Та камера откъде е? Боза или айран предпочитате с алкохола? С алкохола ли? Примерно. Примерно. А за след алкохола? Айран по-добре, нали? Айран, да. С баничката? Пак айран. Пак айран, не боза. Не боза. Добре, Емо, снимай се с човека. Що е айран? Не го знаете, нали? Айран е кисело мляко, разредено с вода. Не е вярно. А какво е? Айран, аз съм ветеринарен техник по професия и съм хармалист. Моята съпруга е медицински фершъл. Майкъл, боза или айран хубаво голямо куче? Вас да ви попитам, какво предпочитате, боза или айран? И двете. И двете? Баничка. С баничка? И живеем в едно село и получаваше здраве. Те малко по-далече ще завана. Какво получаваше? Разписание здраве имаше едно. Здраве. И на това разписание, към последните странички, имаше една страница и една колонка въпроси и отговори. И на тези въпроси и отговори имаше един, що е айран. Да. И отговаря един учен диетолог, който се занимава там, научен. Някой, не съм го запомнил, не е важно. И казва, що е айран? Айрана, казва, е млякото се оставя да се подплаше на природните микроорганизми, които съществуват във въздуха, природата. Така. Ама когато сте пияни, примерно, какво пиете на сутринта? Айран. С баничката какво опитате? Какво обичате? Боза. Боза. Повече, без айран. Добре, момчета, благодаря ви много. Подплаща се, това ще може да подплаща около 2-3 дена, зависи от температурата. Да. След това се бута в буталки. Да. Буталка ли има, тя после караха. Да, където са помпи нагоре-надолу. Да, така, това е буталка, да кажа. Добър ден! Боза или айран според вас, кое е по-добрата напитка? Айрана, разбира се. Айряна за кое? Стоп! За кое? Съберете се! Господина с шапката! Айран за... С баничка какво предпочитате? Чакайте, че цигарата отиде по дяволите. Чакай, та камера откъде е? Та камера откъде е? С баничка? Боза или айран? Боза е, с баничка боза. Айрана след голямо напиване рано сутрин. Така, точно така е. За вас, млада госпожице? Мисля като него. Мислите като него? Да. Пързавате ли се с шена? Не, аз само с обувки мога, без шейна мога да се пързавам. С найлон? Да, това е яко, като бях малка, това правих. А без найлон? По гъс пак. Боза или айран предпочиташ? Айран? Защо? А с баничката? Айран? А след махмурук? Айран? Мерси! Значи айрана печели, значи просто съм брат Мирекърс. Обърнете внимание, в Смилян там той ходи често пъти. Иван Звездев, Кучи ходят там, правят баниците имат клин. Нашите порозопите имат клин. Така, и това нещо, като се избута, се отделя маслото. Да. И остава айрана. Айрана след голямо напиване рано сутрин. Боза или айран? Не, няма значение. Въпросът е какво предпочитате, боза или айран да пиете? Пия айран повече. Повече? Примерно с баничка, боза ли ви е по-хубаво или айран? С баничка... Пак айран. Пак айран. А когато сте махмурлия, Никой да ви кажа. айрана ли ви влияе по-добре или бозата за ободряване? Айрана. Мерси! Добре, благодаря ви за рубриката Просто съм брат Мирекърс. За айран. Боза, ама той. Или айран, кое от двете? Кое предпочитате? Добре, с баничката. да направим някакво видео, мамо. Щом боза, ама то вече няма хубаво. Ами айран? Защо? Айран сутринта. Пак айран. След махмурук. Да, също. Салам ли сте минали? Салам. Аз според мен е салам. Салам. Чичовци. По-хубаво. Ето, чичовци. Този не е дълъг. Този не е дълъг. То май няма дълги, май бяха и такива, брат. Не бе, такъв е. По 3 лева където са. Този по-дълъг ли? Значи снимаме дълъг салам. Дълъг салам. Къде има дълъг салам? Дай леонски надали се, ако може.
Добър вечер. Да те питаме нещо само, може ли? Значи, боза или арян предпочиташ с баничката? Това е сериозен въпрос, не се шегуваме. Защото правим анкета и 10 човека казаха, че аряна бил по-хубав. И само двама казаха боза. Боза. С баничка боза. Боза. Да. Вие предпочитате боза. Не ни обичам. Не се облага. А пирони да продават в магазин? Не. Лошо. Добре. Щипки продаваме на пирони. няма. Щипки има, сериозно. Да. Ти имаш какво да се простираш? Не бе, няма брат. Това да сушил, не гледа. Айде бери ги тези пари. Чай, че са ми зануждани. Студеме, да. Студено е, да. Благодаря ви много. Моля. Лека вечер. Лека вечер. Брат, не река с точка. Просто съм брат ми във Фейсбук.